Здравейте и добре дошли в Студио 3. Започваме по-рано, защото политическата обстановка го предполага. Аз съм Кристияна Стефанова, до мен е Даниил Михайлов. Беше постигнато съгласие да предложим датата 5 октомври за провеждане на парламентарни избори. Това заяви лидера на Социалистическата партия Сергей Станишев. През конференцията, която видяхте на живо, продължи безпрецедентно кратко, около 2-3 минути. Другото нещо, което най-скоро не се беше случвало в българската политическа история, Сергей Станишев беше седнал до Бойко Борисов, до председателя на Народното събрание Михаил Миков и до лидера на ДПС Лютви Местан. От тук нататък ще коментираме тази тема с вас на телефоните тук при нас и в страницата ни във Фейсбук за датата 5 октомври. Ще си говорим за това, доволни ли сте от тази дата, обаче от тук нататък следват и други въпроси. Кога да очакваме оставката на кабинета Орешарски? Кой е най-подходящ за поста служебен премиер? Ето, това са въпроси, които явно ще търсим не само днес, ами и в следващите дни. Наши гости по-късно ще бъдат Евелина Славкова, която е социолог, и политолога Атанас Стефанов. Ще се опитаме по телефона да се свържем и с Ели Маринова, нумеролога, който сте виждали и при нас. Тя ще ни каже дали датата 5 октомври е подходяща за провеждане на извънредни избори. Преди това обаче, вие, надявам се, с мнение по телефона тук при нас. Да кажем и телефоните, освен... И да ги кажем. 0889-888-803 и 0889-888-805. Можете да ни пишете и в Facebook страницата ни. Там ни намирате като канал 3, изписано на латиница. И към първият зрител. Здравейте! Здравейте! Аз как да ви кажа... Доволна съм от изборите, но мисля дали не е номер това на ДПС, че тогава ще почнат рейсовете да идват от Турция да гласуват за тях. Това ми е единият въпрос. Така си мисля за тази дата. Друго искам да попитам. А каква е разликата, ако бяха на 12 или ако бяха на 28? Ако бяха на 28 септември, как ще дойдат? Нали? Трябва усемно да се гласуват. Не могат да идват. Не ви разбирам. Каква е логиката? Да. Дали една седмица по-рано или по-късно? Добре, айде да оставим това. Искам аз друго да попитам. Кой ще отговори на въпроса? Кой накара държавните фирми да си теглят парите от банката на Цветан Василев? Защото аз ще са във Фейсбук и така се прокрадна, че това е дело на Илян Пеевски. Мислите ли? Защото целта на него му е било да се фалира банката на Цветан Василев. И знаеме там, че повечето вносители, служители са държавни банки, държавни предприятия. Някой ще отговори ли на този въпрос и той така премина между другите работи. Сега Йовчев да казва, че това е саботаж срещу банките, че не знам какво. Те винаги се получават сигнали, саботажи, не знам какво и така нататък. Е това, ако може да попитате... Да кого разберете... да попитаме обаче? БНБ уверяват, че фискалната система не е застрашена. Да. Официално съобщение се появи днес. Според държавните институции проблем няма. Отговорните правителството. Попитали сме ги. Те казват, проблеми в банковата система няма. Да, така удобно да кажат. Няма банковата система. Ама защо опашки днес гледам пред Първа инвестиционна банка и той да казва, че има дебитна карта? Айде, моля ви, се стига с този Йовчев. Добре. Има слухове, че ще нападнат Народното събрание и сложи там жандармери и така нататък. Кой ще провери дали има от такива слухове? Никой. Те си получи да друго... създават тия слухове. Това... Не съм изобщо... ли права? Аз не мога да се съглася с това нещо, което казвате. Вие, понеже всеки един от лидерите, и преди малко го чухме, каза, че проблеми в банковата система няма. И БНБ казва, и БНБ казва същото. И това, че някой се е наредил да чака, ето от тук се пораждат слухове и от тук банковата система у нас се срива. При безпроблемно присъствие на една банка на банковия пазар, ние да говорим някакви такива неща, чето във Фейсбук попаднах на информация, той иска да се сипе банка, онзи иска да се сипе. Според мен това е излишно. Малко в сферите да. На фантастика. Да, следващия сега. Здравейте. Здравейте, аз ли съм? Вие сте. Да, благодаря ви. Взимам повод от вашите последни думи. Или вие сте наивен човек, или мислите, че ние, тези, които ви гледаме, сме глупави хора. Ние не сме глупави.
И вие само искам във Facebook. Да ви кажа, че този, който клати в момента държавата, или тези, които в момента клатят държавата, приемете, че това е една лодка, на която сме качени всички ние. Един много български автор. Създаваме излишна паника в момента. Не, ако ме разбирате, паника. Какво. Не съвсем излишна това паника. Не е излишна знаете паника, какво. Може ли колегите само да оставят аз да говоря? Това, което правим, е абсолютно излишно. Да обясняваме как една или друга банка е пред срив и то в национален ефир, и то ей така свободно, е напълно излишно и е страшно наказуемо. БНБ могат във всеки един момент да реагират и да кажат, че ние внасяме излишна паника. Нещо, което не искаме да правим наистина. И това, кой какво е прочел във Фейсбук и кой каква опашка е видял, не означава, че има проблем с една или с друга банка. До момента, до който банката не каже, да, има проблем. Затова молбата ми е, наистина от тук нататък всички, които се обаждат, да се съобразят с това основно правило в страната. Да не всяваме паника в банковата система. Така, изказах се. Малко стил професор Вучков, ама трябваше да се изчистят тези неща. Защото да има стил. Ама ние няколко пъти казахме, че от БНБ уверяват, че финансовата система на държавата не е застрашена. Да чуем следващия зрител. Дайте да си говорим за предсрочните избори. Явно или вие сте наивен, или така, нали, правите нас наивни. За избори да си говорим. Дали сте доволни от датата? Какво следва от тук нататък? Кога да очакваме оставката на кабинета? Кой е, да кажем, най-подходящ за нов министър-председател, служебен? Имаме ли някой на линия? Здравейте. Ало, добър ден. Аз ли съм в момента? Заповядайте. Михаил Христов от Плевен се обажда. Ми пореден цирк. Значи пак цирк. Скриха се нашите ръководители, така да се каже. Заключиха се за 2 часа. Излезнаха, Станишев се изказа напоително за 30 секунди. И след това всеки един по-отделно почва да говори. За банките не искам да говоря, обаче обърнете внимание какво каза Бойко Борисов. Трябва веднага фонда да дойде. Значи, дано всичко е наред с банките. Но ако всичко е наред, защо Борисов говори за Международния валутен фонд? Малко така ми замирисва на лошо. Защото това са гаранциите за финансовата стабилност на всяка една държава членка. Именно заради това не би трябвало да има проблем. Затова не искаме да всяваме смут. Защото има достатъчно много гаранции, които да предотвратят някаква фискална криза или апокалипсис и вече за това. Защото нали се сещате, ако ние започнем да говорим какъв огромен проблем има с тази или с онази банка, това означава, че хиляди вложители в тази банка сега ще тръгнат към опашки да средят и ще стане следващата банка, която ще бъде с запорирани сметки от БНБ. Което не е логично да го правим. Надявам се да ни разбирате какво имаме предвид. Следващия, здравейте. Здравейте. Заповядайте. Ами, за банките се обаждам. Обаждат се разни хора, не разбират икономика, говорят, че фалирали банки. То не става така тая работа. Това не е 96-та година. Хората са страхуват, защото имат там и не спестявания така по 1000-2000 лева. Те страхуват, хората си прави. Но изявлението на премиера за късня трябваше още миналата седмица да излезне, да каже, че системата банковата е стабилна, хората да ни са паникьосни, защото все пак... Ама още миналата седмица направиха пресконференция, където увериха, че проблем няма, включително и с казуса за банката, от която тръгна всичко. Защо трябва някой политик да излиза и да говори това, след като БНБ контрол, осъществява контрол надзор над банката и гарантира финансовата стабилност на страната? Излиза някой от БНБ, ами председателят, управителят Иван Искров, казва нещо и ние не му вярваме. Трябва президента или премиера да ни го каже. Или Бойко Борисов да каже, че ще тегли пари от Международния валутен фонд. Това, всеки един политик може да излезе по телевизията и да говори каквото и колкото иска. Въпросът е докъде ще обръщаме внимание на това, което казва и къде ще откриваме истината. Защото той може да влага една истина в това, което казва, ама ние да виждаме друга. Май ви прекъснахме, обаче ако сте тук още... Тук ли сте? Здравейте. Ало? Следващия тогава. Здравейте. Ало? Да, здравейте. Добър ден. Намалете си само звука на телевизора, за да не се връща така неприятно сигнала. Ало? Да, слушаме ви. Кога си го? Ало? Слушаме ви, да. Ами, нали ви интересува кога ще подаде оставка правителството? Това е един от въпросите. Моето мнение е, че когато
фалира държавата, тогава може да подаде оставката. Как виждате това сфалирането на държавата? Ами просто гледам какво става в страната. Какво става? Ами една банка фалира, втора фалира. Не, няма нито една фалирала банка до момента. Може да е само паника. Няма нито една фалирала банка до момента. Няма такава банка, която добре, да е фалирала. Няма фалирала банка, съгласна съм. Но няма спокойствие в държавата. Нали? Ами, ние си оправя това да сме неспокойни. Кажете ми, доволни ли сте от датата 5 октомври като дата за предстоящи избори? Дата 5 октомври? Да. Ами от датата съм доволна определено, да. Но да видим кога ще подаде правителството ставката си. Когато фалира държавата или какво? Добре, въртим се в затворен кръг. Кой според вас трябва да бъде служебен премиер? Моля? Служебен премиер, така ли? Иначе от тук нататък ще имаме. Ами служебен премиер трябва да е някой, който го интересува какво става с държавата и какво става с народа, а не който го интересува какво става с Америка и с Русия и с Брюксел. Факт, че от тези, които са в изброените дестинации, няма как някой от тях да бъде служебен премиер. Но... Еми то се знае, тогава съжалявам. Благодарим ви за обаждането. Следващия, здравейте. Ало. Заповядайте. Добър ден. Обаждам ви се от Казълна. Димова се казвам. И искам да кажа, че... Момент, само че ми звъня да, по скайпа. Да, звъни ви скайпа. Искам да кажа, че банковата система е стабилна. Писани, където се обажда господин Бойко Борисов, който е абсолютно некомпетентен по финансови въпроси и разни пърхащи журналистки около него да му искат мнението. Аз пак ви казвам, той е политик, той може да говори каквото политик, иска, където иска. Той иска просто да дойде на власт. Ма, това си е негово искане, да. Е, той има право да го иска. Трябва да се слушат компетентните хора. Не се канят в студиото. Поканете, моля ви се, Христина Вучева, професор Христина Вучева, която казва, че 2009 година държавата е била стабилна, когато господин никадърник Бойко Борисов говореше, че е имало крах в системата. Истината е, че по негово време 8 милиарда той профука на държавата. Знаете ли какво ми прави впечатление? Извинявайте, че ви прекъсвам. Обаче... Прави ми впечатление, че българина си позволява да използва обидни квалификации, без да се замисля, че това е подсъдно. Добре, нали знаете? Не, но, понеже казахте на кадърника, той в момента може да заведе дело срещу вас. Момент, не трябва да се изказват некомпетентни журналисти, некомпетентни политици по финансовата политика. Добре. Ало? Да, разбрахме ви. Искам да кажа, че и в момента държавата е стабилна икономически и да избират Бобева, да избират за премиер на служебното правителство. Бобева. Която е компетентна и които разбират какво трябва да се прави. Това е настоящия вице-премиер. И Чубавов е въпред с финансите. Просто трябва компетентни хора, а не хора с политици, които само плещат по телевизиите, че държавата ни била в фалит и т.н. и предизвикват паника в хората. А както казва бившия премиер, че аз съм прост и вие сте прости, зато и се разбираме, не трябва да гласуват за простия бивш министър-председател. Кой трябва да бъде според вас служебен премиер? Какъв служебен премиер трябва да се търси? Макар за няколко месеца само. Служебен премиер трябва да бъде, който е от икономическите среди, който разбира. Да, всъщност вие казахте Даниела Бобева. Да, да, да. Моля? Благодарим ви за обаждането. Следващият. Здравейте. Ало? Здравейте. Добър ден. Добър ден. Много сте симпатични, харесвам как се движи предаването. Странно ми е, че хората разсъждават по този начин. Стават някакви драми в държавата, окей. Дали са политически, дали са природни бедствия и така нататък. Нека да говорим реално. Та, власт се провали, така ли? Сигурно е така. Щом се стигна до дата за извънредни избори, най-вероятно е така. Разбира се, дали е удобна, дали не е удобна, дали ще ли да идват с камиони, с каруци, с рейсове. Има ли някакво значение? Хората
трябва вече да разбере в тази държава демокрацията няма нищо общо с това, което е било преди години. Нещата се случват по-европейски. Тук трябва да мислим как да помагаме един на друг, сами на себе си да си помагаме. Тук няма ГЕРБ, няма БСП, ДПС. Аз съм абсолютно човек, който застава зад политиката на ГЕРБ. Но не мога да се изкажа по никакъв начин зле за политиката на която и да било друга партия, по някакви въпроси, които са важни за всички нас. И дали ще има служебен премиер, откъде ще, да. Няма никакво значение. Кой виждате на този пост? Само ние хората как сме. Защото тези хора се провалиха, факт е. Те за една година дойдоха странно на власт, провалиха се. И във време ето тръгват си. Хората ще решиме кой ще е. И стига вече с тия истерии и тия неща. Банки. Хората живеят на кредити. Цяла Европа живее на кредити. И аз съм живял в Европа. Години наред. Всички живеят на кредити. Смятате ли, че едно ново правителство няма да се провали, след като говорите за провал на сегашното? Какви са надеждите ви, че новото? Няма как да се провали, защото хората почват сами да осъзнават. Единствените неща, за които трябва да се замислим е за нещата, които са свързани с личности, като господина на България без цензура, с господина, който е лидер на Атака. Тези неща трябва да мислиме. Защото това нещо, то прозира, там прозират изцяло нещата, които седат зад политиката. Кои са нещата, които стоят зад политиката? Еми, разбира се. Правим анализ. Давайте, по-задълбочено. Има толкова много неща, които са зад политиката и ние сякаш се правим на сляпа и не искаме да ги кажем или не искаме да ги виждаме. Хората, аз работя всеки ден, ходя на работа, виждам ги, комуникираме. Всички знаят за какво става въпрос. Кажете ни, обаждате се, кажете ни за какво става въпрос. Казвам Йордан Костадинов, живея в дружба. Аз съм виждал лично, хора познавам, плащено е да на европейските избори. България без цензура е партия, която е като кариес в устата. Няма, това трябва да мислиме, а не политиката на БСП, ДПС, ГЕРБ. Това са хора, които имат партийни централи, които умислят, имат хора кадърни с тях работа. Кого виждате вие на поста служебен премиер, понеже сега ни предстои тази драма политическа в България, избора на служебен премиер. Всъщност тя мен, вас, Крис или който идея пряко не касае, това го решава президента, но въпреки всичко, виждате ли някакво определено име, което би застанало начало на държавата? Как го нарекоха да, преди малко кабинет на спасението, нещо такова в този стил беше. Няма кабинет на спасение. Хората трябва да разберат. Това е нещо, което се случва във всяка една нормална европейска държава. Проваля се управлението на една партия или коалиция, няма значение. Предстоят избори. Сега трябва да остане човек, който трябва да каже ясно и конкретно какво се случва. Човек, който знае за какво става въпрос в държавата финансово, с европейските неща, как се случват тези пари, които трябва да дойдат, да влезат или не излезат, вече никой не знае. Разбирате ли, обърка се всичко, хората са объркани, защото някой прочел или някой чул. Да, това е най-любимото. Прочетох във Фейсбук, че банковата система се е сринула. Така или чух. Нека да се ориентираме по други неща. Да. Имаме неща, които излизат на преден план, те са ясни. Защо цяла година човекът, който му задаваха въпроса, кой, той не се появи, защо сега се появява? И да, хората почват да се съмняват. Идва паниката, настават по провинцията. Не искам да обиждам в никакъв случай хората, но по провинцията малко или много са задълбочени в това да измислят откъде да вземат 5 лева, за да си купят хляб, най-ме всички. Благодарим ви за обаждането. Всъщност позицията на медиите е точно такава, да не всяват паника и да помогнат на това да няма паника в страната. Следващия зрител, здравейте. Здравейте. Заповядайте. Преди малко водещия каза, че не е разбрал, че държавата е пред тотален фалит. Искам само да напомня, че за една година Standard & Poor's, световната кредитна агенция, намали кредитния рейтинг на държавата два пъти. И това прави ли ни пред фалит?
Държавата е в тотален фалит, господине. А държавата не е в тотален фалит, господине. Това, което говорите, са общи заучени приказки. Не, ще ви прекъсвам, защото нали знаете, че диалогът тече между двама души. Това постоянно го обяснявам. Ние обаче говорим за политика. Ама и слушайте. Здравеопазването тук е половин милиард. НЕК задлъжня с 3,5 милиарда. Значи вадите ми думите от контекста. Държавата е в тотален фалит, не мога да разбера ви какво искате. Вадите думите ми от контекста. Се обади и каза, че Бойко Борисов бил неграмотен. Само да ви напомня на вас и на нея, че при Бойко Борисов държавата беше стабилна и надаваха за пример както за Германия, така беше и България. Ви го напомняте на мен, аз нито съм застанал зад тази позиция, нито нищо. Ние сме тук да изслушваме. Сега ще се обади следващия, ще каже, то господин не е прав. Нашата позиция е да слушаме. А дали държавата е в фалит, вие вадите думите от контекста ми. Аз го казах по повод за банковата система, а не по повод здравеопазване и така нататък. Нека да правим разлика между това какво се казва и какво се чува. Защото наистина заприличвам... Това, което искаш да чуеш. Наистина заприличвам на професор Вучков, ама човека го разбирам, когато не го слушат. Здравейте на следващия. Здравейте. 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 Да, здравейте. Ами, смисъл коментирате, изказвате позиция. Обръщам се към господин водещия. Никаква позиция не изказвам. Къде съм я изказал? Аз наистина ще стане, ще тръгна. Каква позиция изказах? Кажете ми, цитирайте ме. Че държавата не е в фалит. Не е в банков фалит. Не е в банков фалит държавата. Може да не е в банков фалит, но и в институционален и финансов. Това е съвсем различно. Това е съвсем различно. Случва се, хората го виждат. Тук го духаш. Много мило. Това интелигентно е, да. Супер е, да. Нали знаеш, силните по този начин. Да, но разликата между банков фалит и фалит във всички други области е много голяма. Няма какво да се обясняваме. Ние знаем какво сме казали. Да. Това, че някой слага в твоите или моите уста някакви думи, които не сме казали, няма значение. Да чуем следващият зрител. И ще ви помолим да бъдете достатъчно коректни, така както ние сме коректни за вашите мнения. Да бъдете коректни и да спазвате благоприличие и добър изказ в ефира на канал 3, тъй като все пак ние сме единствената телевизия, която отваря телефонните си линии за вашите мнения. Важно е да ги чуем. За нас са важни вашите коментари, но ви молим за благоприличие. Слушаме ви. Здравейте. Здравейте. Ало? Ало? Да, слушаме ви. Да. Аз имам предложение за служебен премиер. Ренета Инджова. Въпреки, че жената е вече на години, тя като беше служебен премиер, най-добре се справи. Не е като Софиянски да се облагодетства в клъп и така нататък. Това е моето мнение. Добре. Благодарим ви много. Това е, което имам да ви кажа. Доволни ли сте от датата 5 октомври или? Доволен съм, въпреки че е закъсняла датата. Закъсняла е според вас. Кога трябваше да бъдат изборите? Изборите трябваше да... още началото на годината. А не чак сега. Още началото на годината. Аз мисля да. Аха, да. Сега. Добре. Понеже така иначе захварахме темата за банките, ето цитирам дословно. Първа инвестиционна банка е удължила работното си време на всички свои клонове. От банката са гарантирали, че всеки техен клиент ще може да си изтегли депозита, ако пожелае. В същото време обаче в парламента вътрешният министър Цветлин Йовчев показа своята банкова карта, която е именно тази банка и каза, че самият той не е изтеглил парите си, не възнамерява да го прави. Абсолютно категорично го заявявам, цитирам дословно Цветлин Йовчев. Вътрешният министър също успокои банковите клиенти, че място за притеснение няма. Това по повод фалиралата държава и по повод проблемите в България. И сега отново към вас. Здравейте! Намалете си звука на телевизора и ви слушаме. Ало! Изгубили сме се. Министър Йовчев, между другото, казва, провел съм консултации и разговори както с представители на банката, така и с представители на БНБ. Тази сутрин с министъра на финансите имахме среща с главния прокурор, с председателя на ДАНС, включително и при президента имахме среща.
В резултат на тези разговори се затвърждава моето убеждение, че банковата система е стабилна. Край на цитата министърът Цветлин Йовчев. Това е МВР лидера. Здравейте на следващия. Да, не, това е Цветлин Йовчев го казва. Здравейте. Ало, добър ден. Добър да бъде. Това в момента, което се случва, само идва да докаже, че ние сме малък, но изключително тъп народ. Значи хората излезоха 1000 пъти и го казаха, хора, не се страхувайте. До 100 000 евро, ако ще всички банки да фалират, ще си получите парите. Но те, аз се чудя, толкова стъпи хора, как може да имат изобщо някакви влогове в банката. Направо се чуда, как може да има толкова тъпи хора, които сега взимат участие в такъв злобен сценарий, да може Ахмед Доган да не си върне заемите, които е изтеглил, за да закупи Булгартабак и всички други фирми. Значи да се успокоят хората, да не влизат в този сценарий просто. Кажете ни за изборите. 5 октомври, как виждате тази дата? Че 5 октомври, чак след колко месеца са това? 4 месеца. Мисля, че беше по-добре да са на 28 септември. Много късно е това. Една седмица определяща ли? Кое не ви разбрах? Казвате 28 септември и затова казвам една седмица, толкова определяща ли е? Еми, вие тук, както виждате, за една седмица вече няколко банки, какво става? Според мен е още на 15 септември даже трябваше. Ей, да провалим на децата първи учебен ден сега. Абе, деца, тя е деца на... Нали правителството работи за българите и младото поколение е бъдещето на тази страна? Дайте да им вземем сега първи учебен ден, дето имам единствения празник, септември месец. Не е добре. Вижте, нищо няма факт, да им стане. Вече е решено, 5 октомври е датата за предсрочния бъд. Аз не знам, 15 септември, понеделник ли се пада. Понеделник е, да. Петък ли се пада. Но изборите така или иначе са в почивен ден, в неделя. Така ден на училищата са затворени, защото се превръщат в избирателни секции. Не става толкова бързо управенето им за учениците. Аз мисля, че нещата са много по-сериозни от това, дали ще почнат на 15 или на 16. Все си мисля, че нещата са много сериозни. Това исках да ви кажа. Мерси, лек ден. Добре, благодарим ви за обаждането. Има изявление на ПИП, между другото. Както виждате, цитирам ви дословно, банката е обект на безпрецедентна криминално организирана атака от слухове и злонамерени публични изказвания. Няма банка в света, която да може да издържи на такава организирана атака, казват още от пресцентъра на Първа инвестиционна банка. Само днес сме изплатили на всеки клиент, дошъл в банката, общо над 800 милиона лева. Банката разполага с достатъчно пари в брой и различни инструменти, за които е необходимо технологично време, за да бъдат налични. Затова днес ще работим с клиенти до 15, т.е. вече са затворили. В събота и неделя няма да обслужваме клиенти. Банката ще обслужва нормално клиентите си от понеделник. И пак на политическа тема. Здравейте на следващия. Тук ли сте? Не. Здравейте. Заповядайте. Исках да кажа, че датата сравнително добре е определена. За да могат хората да се подготвят, да се прибират младите хора, които са по бригади из чужбина, добре е определена. Но друго ме притеснява, че държавата е в такова тежко състояние. Нека да ни говорим само и единствено, че старите политици имат голяма вина. Нека. Те имат наистина голяма вина. 25 години държавата стигна благодарение на тях до тук. Но нека ни опрекват новите политици, които искат да се включат в реставрацията на тая държава. Те са нови хора, с нов морал, неомаскарени с политика. Около тях се събира много млад потенциал хора, с възможности, с образование. Нека да им дадат шанси на тях. Стига едни и същи хора в парламента. В крайна сметка да не се държат към тях така непочтено и сякаш ги няма, неглижирано.
нека да бъдат толерантни, млади и стари, да се събират сега и да спасяват България. Като казахте млади и стари, как ще коментирате присъствието на Николай Бареков в парламента на консултациите днес? Ами беше срамно това, че ни ги повикаха даже и сенатори, че трябваше да бъдат там. Там имат евродепутати, Бареков просто е блеси са придори. Трябваше и Раданка ни да е там. И другите, които имат някакви претенции към управлението. Сега няма нужда обаче да се казва. Сега трябва да се събира всички и хубаво е това, че Борисов е подкрепил това нещо. Нали, не започва нова война. Нека млади и стари, нека нови и стари по-скоро, да се събират и да умуват как да не издадат от това положение. За банките съм спокойна. И има гаранция. Един трезво мислиш човек. Да, но нека да дадем шанс на всички, които могат да оправят държавата. Това е положение. Благодарим ви за обаждането. Към следващия сега. Здравейте. Ало? Да, здравейте. Абе, вижте какво е, господине, вие сте един много примитивен човече. Съдите ма. Ще спазвате ли добрия тон или трябва да действаме така, както ние искаме да действаме? Вижте, ако ще крещите, просто ще ви изключим, защото ние не желаваме да комуникираме по този начин. Ние не обиждаме нашите зрители и очакваме същото отношение и от тях. Благодарим ви. Да чуем следващия зрител. Не мога да не те защитавам, да, особено така, когато не са прави. Нека, окей. Защо така агресивно? Пак повтарям, няма друга телевизия, която да отваря телефонните си линии за вас. Вие ни нападате и ни обиждате. Чакаме вашите мнения, но по цивилизован начин, моля ви. Да. Наистина. Всъщност, нашата идея беше да говорим за това. Какво следва от тук нататък с тези предсрочни избори, които идват на 5 октомври? Кога да очакваме оставката на кабинета Орешарски? Кой е най-подходящ за поста служебен министър-председател до съставянето на нов министерски съвет? 0889-48-03 и 0889-48-05. Това са телефоните, на които осъществяваме връзка. Информираме ви и за банковата система. Както чухте, и от ПИП казват нищо безпокояващо при тях към днешна дата. Здравейте! Ало! Здравейте! Здравейте. Ало. Заповядайте. Значи, искам да се включа при вас, като не толкова дали съм доволен от датата на изборите или там за банковата система, но смятам, че е крайно време да се търси наказателна, имуществена и всяква друга отговорност от тия политици, които докараха българския народ до просиш като яга. Така, да бърка по кофите за буклук, да му вкарват от Турция, от не знам си къде, да му карат домати, гласоподаватели и тем подобни. На всички е ясно кой плати системата в момента. Това е дългата ръка на господин Доган, чрез неговия там, он е пълничкия, да е живо и здраво, това момче някъде още по-пълен да стане. И другите, които атакуват директно банките, за да нямаме държава, да сме слаба държава. Благодарим ви за обаждането. Различни гледни точки, различни мнения. Здравейте на следващия. Добър ден. Добър ден. Значи, както замислите реално, от кога почнаха проблемите в държавата? От както Местан и Борисов пиха кафе в Кърджали. Бутнаха правителство турците, обединиха се с ГЕРБ, пеевски разклад и чрез Доган банковата система с любезното съдействие на Бойко Борисов и сега Бойко ще се явява като спасител и като унищожи сега ще управлява върху трупа на българския народ. Това става. И тия банки сега, които уж, нали, ще фалират, те са много силни банки и няма как да фалират, просто държавата ще ги вземе сега, след като дигне капитала и вземе голям процент от тях и собствените останат с 5-10% и стават държавни банки. Кой виждате като служебен премиер? Понеже сега, това ще е човек, където ще спасява страната сега. Нали? Значи, казва, че ще е кабинет на спасението. Да, но след него идва Бойко Борисов и Доган. Това всички го знаете, нали така? Ама всички го знаете. Защото сега единствено управление Бойко е с турците. А турците, ако немаха договорка с Бойко Борисов, нямаше бутнат комунистите, нали така? Бойко Борисов ли е следващият премиер? В 43-та. Значи, кой мисли, че е следващият премиер? Значи, идва Бойко Борисов със съдействието на Доган и тия банки вече като държавни трябва да се продават, защото, нали, казаха, че ги продават след това, след като стане собственик държавата БНБ,
ще ги продадат някоя тяхна компания. Mm-hmm. И това е. Следващия. Здравейте. Ало? Да, здравейте. Добър ден. Добър ден. Относно банките, искам да ви кажа, че може би има човек, който тенденциозно разпространява тези слухове, че банките ще фалират, за да могат всички хора да отидат да си теглят парите и наистина да се получи банков разпад. Ма не може би, то това е ясно вече. Да. Защото няма защо как в рамките на няколко дни да се случва. Всички ще хукнат да си теглят парите от банките и така наистина ще стигнем до фалит. Кажете ни за изборите. Изборите, аз преди няколко дни чух в една от телевизиите, че в Турция не позволявали двойно гражданство. И трябва да ви кажа, че много се учудвам как така, след като не позволяват двойно гражданство, нашите български мюсюлмани гласуват в Турция. Сигурно са само с българско гражданство. Най-вероятно, това е варианта. Еми тогава те има хора, които с постоянно пребиваване са в Турция. Защо те ще ми определят моето бъдеще? Те нямат право да гласуват тук, след като са решили да останат за постоянно там. А вие от Турция ли ни се обаждате? Не, от София. Добре. Не, добре. Защото казахте, нямат право да гласуват тук. Имаше предвид тук в България да определя... Да, разбрах. Добре, не съм ви разбрала. Абсолютно трябва да се забранят всякакви рейсове от Турция за България. Кой виждате като служебен премиер сега до, да кажем, края на октомври, като се събере новия парламент? Ами да ви кажа, страшно харесвам Ренета Инджова. Тя много добре се справи миналия път и би трябвало и сега да я предложа. Това беше преди много години обаче. Тя не знам дали сега ще се хвана на хорото. От това тя не е станала по-малко интелигентна. Да, така е. Въпросът е тя дали би се хванала с това. Не дали е по-малко интелигентна или не, ама според мен има някаква обица на ухото от Ами вижте сега, първо те трябва да й предложат. Да. Те трябва да са и оценили качествата и сега да я предложат наново. Добре. И смятам, че тя наистина много добре ще се справи с... Благодарим ви за обаждането. Да чувам следващия зрител. 0889-48-03 и 0889-48-05 са телефоните. Говорим за датата за предстоящите избори. 5 октомври стана ясна днес. Кога да очакваме оставката на кабинета и кой ще бъде служебен премиер евентуално? И сега отново към вас. Ало. Каза преди малко, е вярно. Аз предполагам, че е вярно, въпреки че нямахте достъп, вие журналистите, до този съвет. Трябва по конституция, 6 дена се връща назад от датата на изборите. Това е по конституция. Обясниха го конституционни специалисти, Михаил Константинов. По конституция минимум 60 дни. Така, това са 60 дни. Минимум 60 дни. Михаил Константинов го обясни. 60 дни е задължително. Михаил Константинов не е конституционен съдия. Той обясни... Той е математик. Професор... как се казваше този, който беше... Той обясни и го изключиха. Той също обясни, че това и прочете точно какво пише в Конституцията, но понеже вие не искате мнението... Тоест някъде около 5 август, според вас. Така. Това е така е задължително. А сега дали е задължително това правителство в момента да действа или да се избере, да се съберат още един път тези господа, които решават нашите съдби и да поставят на това правителство точка по точка какво трябва да изпълни и, или какви закони да се приемат в срок от Народното събрание и да се отива на избори. Това е, мисля, че е крайно наложително и трябва да стане. А сега да говорим, че Бойко Борисов това, че той е бил некадърен, че он е бил избягал, че еди какво си. Това е действително така. Но ние не можем да го променим. И няма да ми казва някой си
Ама щел да дойде Бойко Борисов. Ма как бе, нали трябва да го избере някой, той е Бойко Борисов или, или който и да е, нали ние ще гласуваме. Щел да дойде, ма той как ще дойде? Ами да, проблема е, че ние гласуваме едно 30-40%. Или в Министерския съвет, той ще дойде след избори. Да. Проблема е, че много ниска избирателна активност има вас. Бойко Борисов много ясно го каза. Както ни подреди народа, така ще бъде. Както ни подреди предния път, така беше. Бойко Борисов беше спечели изборите, но не можа да управлява. Както виждате, не дойде Бойко Борисов. Сега, как, който, го избе, кой, който изберем ние всички, не да се дърльотиме по улиците и да пускаме слухове и вицове и не знам какво си, а да се съберем, да, да си събереме акъла и да мислиме, като отидеме там в тая малка стайчка, какво ще задраскаме и кой ще изберем. А не сега да гадаеме, що щел да дойде, оня щел да дойде, договорка с кафе и не знам какво си. Това са нижи да те лажем, как викат хората. Приказки от Ганкилото кафене, защото нашето предаване е такова, не, с не добри чувства. Благодарим за обаждането. Много ви обичам. Аз знаете, че не един път се обаждам. Много ви харесвам, много ви е хубаво предаването, но някои хора просто е така, си говорят общи приказки, само колкото да се намират, да си чуят гласа в телевизора. Мисля, че имахме нужда от това. Много сте приятели. Благодарим ви много. И след тази похвала към новините и Габриела Николова, след това Студио 3 продължава.